Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Доброхран за вкусни и здравословни рецепти. Имам радостта да ви покажа как ще си направим рецепта от житена трева, ябълки и портокал. За целта ще използваме ето тази сокоизтисквачка. Като особеното при нея е, че до сега не съм ви показвал сок с такава сокоизтисквачка, той аз не съм правил. Тя се състои мелещата и част от два вала, които са ето така, назъбени. И те смилат продукта. Двуваловите сокоизтисквачки като тази са много подходящи за изцеждането на зеленолистни, защото тук всичко се смила много добре и се изцежда. Сега ще я сглобя и подготвя за работа. Все пак двуваловите сокоизтисквачки са една идея или две по-трудно искат повече обслужване, отколкото едноваловите. Просто имат повече елементи и трябва да се разглобят, да се измият, но пък дават повече сок от зеленолистни и имат и други предимства. Така, виждате, сглобихме. Тук ще се изцежда сока, тук ще е пулпата. От тук ще пускам сега беле ябълките, портокала и отново се връщам. Ябълките са избелени, това го правиме, защото сега в този сезон българските ябълки са рядкост, особено тези сочните за сок. И е по-хубаво да махнем кората, която е възможно да е третирана с различни вещества, които ние не искаме да употребяваме. Ако бяхме в сезона на ябълките петровки, имаше хубави български ябълки и те така изглеждаха натурално, можеха просто да ги измиеме добре и да ги изцедим с кората. Но тези ги избелих и портокала също е избелен и сега следва да оженеме реколтата. Това е житена трева. Тя беше малко по-подредена, но финално я измих в банята с душ, за да падне пръха. После изчаках да изсъхне и сега измита, вече е готова да употребим. Ето така, хващам едно снопче. И започвам да режа. Ето. Виждате? Сега ще окося или ожена една част и тогава ще направим сока. Около една трета от реколтата вече е готова за сок. Пускаме машината и започваме. Нашия сок е готов. Така, я да видим. Разбъркваме. Уха е на косена трева.
Изглежда много добре. И вкусът е много пивкав. Много, много хубава консистенция има този сок. Някак си седи много гладък, като нектар е. А пък видяхте, ябълка, житена трева и портокал. Забелязах, че тази сокоизтисквачка е доста пестелива на пулпа. Явно с тези два вала много добре изцежда и смила. Надявам се тази рецепта да ви е била интересна и полезна, ако решите да ползвате сок от житена трева. Ако ви мирише на троскот или на райграс, не се притеснявайте. Може би е нормално. Всичко най-добро и до нови срещи!